Здравейте, отново е понеделник и вие сте с МТЛ Нюз. Аз съм Дебора Апостолова. Гледайте ни в нашата Facebook страница и в каналите ни за видеосподеляне. Все повече хора предпочитат да пазаруват онлайн пред традиционните обиколки по магазините. Това показват и продажбите на нашия електронен магазин MTEL eShop. За последните 6 месеца отбелязваме ръст от 20% месечно. Най-продавани в онлайн магазина ни са смартфоните, а най-голям интерес има към устройствата с операционна система Android и с тази на Apple. Всеки нов потребител в магазина пък получава специален подарък. Най-новата услуга в програмата за бета-тестери е MTEL Key Control. Услугата се предлага за тестване от фирми. С нея може от разстояние да отключвате и заключвате вратите на офиса си само с мобилния телефон. До 4 юни фирмите могат да заявяват своето желание и да пробват хай-тек решението в сайта на програмата. MTEL Test Zone е нашата специална програма за бета-тестери. Зоната обединява всички изкушени от новите технологии и им дава шанс да изпробват иновативните продукти и услуги на компанията. И тази година с нетърпение очакваме новите стажанти в компанията. Стажът при нас е платен и трае от 1 до 6 месеца. Обикновено кандидатите са около 2000 на година, но от тях едва 70 успяват да спечелят стаж. Затова пък всеки трети от тях започва работа при нас. Талантите от Бон-Бон представиха новия си видеоклип към песента «Химн на децата». Парчето е посветено на социалния проект «Приеми дете, създай бъдеще». Бон-Боните станаха посланици на благородната инициатива в подкрепа на приемната грижа. В клипа участваха близо 50 деца от Бон-Бон. Музиката и текстът на песента са дело на Жени Джамбазова, режисьора Ивайло Минов, а оператор Орлин Руевски. Приеми дете, създай бъдеще е проект, в рамките на който 100 приемни семейства ще получават от МТЛ допълнителни 100 лева на месец, след като са приели в дома си дете, лишено от родителски грижи. Над 80 души отговориха вярно на въпроса ни от миналата седмица, какъв е бонусът за всеки избрал да получава електронна фактура към МТЛ. А правилният отговор е 20 смс-а, 20 ммс-а и 20 минути за видеоразговори за срок от 5 месеца. Тази седмица ви питаме, къде е сниман клипът на песента «Химн на децата» на детска група Бон-Бон? Давайте своите отговори до 27 май в полето за коментари под видеоновините в нашата Facebook страница. В края на май един от познаете верния отговор ще спечели Samsung Galaxy S3. Гледайте ни и следващия понеделник, когато с вас ще бъде Ваня Божилова. До скоро!